Добър ден и добре дойдохте в уши една емисия на Samuel's Fortress. Днеска за първ път имаме гости на емисия, господин Георги Станков от България. И днеска ќе разговараме за темата Тракия и за тракийските революционери. Господин Станков, благодарам што прифате поканата да дојдеш на Samuel's Fortress. Пред да почнеме на темата, ако сакаш само да се представиш за луѓето што не те познаваат и што не го познават твојот канал Коридор 8, ако сакаш малце дадеш introduction. Здравей, много благодаря за поканата. Радвам се, че имам възможност да разкажа пред твоята аудитория малко повече за тия работи, които мен ме интересуват и ме вълнуват като човек. Аз се казвам Георги Станков, живея в България, в град Хасково. Това е в Тракия и съм психолог. Работя като психолог вече доста години. Освен това имам докторат по политически науки, затова от време на време пиша и някои научни статии, изследвания и в тази област. Работя в една интердисциплинарна област, където се пресичат история, политика, психология, въобще различни социални науки и се опитвам да намеря отговори на различни въпроси, които мене ме интересуват и да предложа възможни решения или отговори на въпросите, които интересуват и други хора. Каналът Коридор 8 е малка, много скромна инициатива на YouTube с един мой приятел и другар, с който никога не сме се виждали наживо, само комуникираме онлайн. Той е новинар от Скопие и се казва Атанас Величков и с него правим Коридор 8 като лайвстрим наживо всяка неделя вечер в 19 часа по македонско време и 20 по българско. Целта на Коридор 8 е да дадем възможност на нормалните, обикновените, малките хора от двете земи да общуват, да се опознават, да споделят мисли, идеи. Не говорим за история и за политика. Все освен тия две работи. Да. И колко време вие сега го имате той канал Коридор 8? Не е толкова стар каналът, така? Не е стар каналът. Стартира на 4 декември 2020 година. Имаме до сега 36 епизода. Супер. Не пропускаме неделя. Да, супер. И шо е целта на каналот? Знам дека сакаш да донесеш македонци и бугари заедно за различни теми, ама што е, како да речем, што планирате во иднина да правите со каналот? Ќе имате гости, ќе имате различни теми, што е целта на каналот? Да, бараме гости, ама понякога е тежко. Да. Но целта е хората да се познават. Да. Защото истината е, че ние живеем с много предразсъдъци, с много стереотипи. Българите знаем едни неща за Македония, македонците знаят други неща за България, но истината е, че обикновеният македонец почти не знае нищо за България, освен може би Кюстендил, Благоевград, София. Българите знаят обикновено няколко туристически дестинации в Македония, например Охрид, Скопие, Битоля и това е. Но ние посещаваме, македонците идват в България, виждат нещо или шопинг, или някакъв бизнес, или да правят почивка в западните дялове на България. Българите отиват в Македония да видят някакви интересни културни и исторически забележителности, да опитат добрата македонска храна, но извън това ние не знаем нищо за нашия всекидневен живот. Да. И ние искаме да създадем такава възможност, да говорим дори за много обикновени теми. Предната неделя говорихме за пожарите в Македония и в България, но говорихме и за Олимпийските игри, за представянето на двете държави. Имахме медали все пак, да се похвалиме и Македония и България. Това е добре.
Така че повече да общуваме и повече да споделяме. Нещо, което е нямало възможност, а всъщност става. Сега, за иднината ми е трудно да кажа, защото ние сме аматьори. Но все пак искаме да направим една първа среща като малък събор в Гюешево. Това е коридор 8, това е транспортният коридор, който свързва Черно море с Ядранско море. От Варна до Драч. Искаме на границата, там където трябва да има железница, но спира от българска страна, на Гюешево, последната гара, там да направим събора. Следната година да направим такъв събор в Македония, от най-близката страна на границата, може би около Крива Паланка. И така всяка година двете държави да си гостуваме и да правим срещи на нормални хора. Като казвам нормални хора, Кирил, ние всичките можем да имаме много различни позиции за много работи, дори и за историята, но все пак трябва да има един, както се казва, бон тон, добър начин, възпитан начин на общуване. Искаме да покажем това като алтернатива на троловете в социалните мрежи. Да, това мислам дека е много важно вие што правите, зашто за сега што гледам на интернет кога има дискусија меѓу македонци и българи, много е, како да речем, не е продуктивно. Много имат омраза, много имат кавги меѓу македонци и бугари. Мислам дека вие што го правите на коридор 8 е многу важно да имат нормални односи меѓу македонци и бугари и тоа да се зајачат тие односите. Многу ми е мило што имате ваков канал како коридор 8 и ќе клам сигурно линк во description box до вашиот канал, за да можат луѓето да додат таму и да ги гледат вашите емисии. Супер. Ајде малце да почнеме сега со, освен ако имаш нешто друго да кажеш, да почнеме малце на темата Тракија. Ти кажа дека ти си од град Хасково, тоа е во Тракија. Може да ни кажеш малце за историјата на Тракија, на регионот, на името Тракија, од кај почне прво името Тракија и како се користи името Тракија од античко или древно време до денеска. Ако можеш малце, не барам цела историја, ама барем на кратко да ни кажеш малце таа историја. Да, много накратко. Името Тракија вероятно се използва от около 3000 години. Но то е много общо име на земите, където живеели много, може би десетки тракийски племена. И древните елени наричат тези племена с това общо име Траки. Траки са живеели в днешна Северна България, която още се нарича Мизия, защото едно от големите тракийски племена е Мизи. Траки са живеели в днешна Южна България, в европейска Турция, в североизточна Гърция и между другото в днешна Източна Македония. Също е имало тракийски племена. В Пирин, например. Автохтонно население, най-старото, за което се знае, са траки. Така че те са били една много голяма територия, разделена на много малки племена, които често воювали помежду си, но има няколко успешни и дълготрайни тракийски царства. Най-голямото такова тракийско царство е Одриското царство, по името на племето Одриси. То съществува тук в районът на Одрин. Около Одрин, там е била старата столица. Тракия има дори на север от Дунав. Всъщност един голям народ, известен като днешна Румъния. Даките, всъщност даките са също тракийски народ. Част от тази голяма тракийска общност. Колкото и да са били разделени, те са говорили общ език или разбираеми диалекти. Това, което ние знаем, защото езикът не е запазен. Те са нямали писменост, но са били с репутацията на много добри войни, на много див народ, освен това. Те са пиели виното неразредено с вода. И това е било един от важните критерии на гърците, да кажат какво значи да си варварин. След това попадат под властта на Александър, всъщност първо на Филип,
II, след това на Александър Велики, след това под римска власт. И всъщност, когато говорим за Тракия днес, нямаме предвид онази старата Тракия, която заема много повече територии, а говорим само за римската провинция Тракия. Така както, поне това е българската перспектива. Когато ние кажем, например, Мизия, Тракия, Македония, за нас, по времето на българското възраждане, на късната българска преродба, всъщност това са имената на 3 римски провинции. Мизия е днешна Северна България, Тракия е днешна Южна България без Пиринския край, днешна Северна Македония, Южна Македония, която е в Гърция, и Пирин са били провинция Македония. Най-общо казано. Така че това име Тракия всъщност доста време се използва, но с различно съдържание, с различни имена и различен смисъл са влагали в него. Например, ромеите са наричали Тракия само една малка област близо до Константинопол по време на Ромейската империя. Това е тема Тракия, административна единица. Малко по-навътре в Балканът се намира тема Македония с столица Адрианопол или Одрин. Така че те пазят наследството на старата римска териториална система. Но когато държавата става по-малка, те намалят обема на тези размера и територията на тези единици. И дълго време всъщност името Тракия е загубено по времето на османската власт. И то kada opet, samo vo to vreme vo Osmanskата империя се изгуби или се користеше името Тракия и во Бугарското царство, во Първата и Втората империя се користеше името Тракия? Не. Или тогаш беше изгубено името? Вече е изгубено, то се користи само от византийската администрация. От българската страна не се користи, само от византийската страна. Да. Българската страна, например, има запазен паметник, каменен надпис на цар Иван Асен II от 1230 година, преди 800 и малко повече години. Този паметник се съхранява в църквата Свети 40 мъченици и там цар Иван Асен II разказва за това, че е излязъл на бран в Романия. Романия от името на Римската империя. Тъй като нашата Тракия е била едно постоянно бойно поле между българската държава и Ромейската империя. Понякога е било част от България, понякога е било част от Ромейската империя. В различни моменти, когато Иван Асен II завладява Тракия, всъщност тя е била отделена на латинците и на епирското деспотство. Но общото име е било Романия. Така че няма го това име. То наистина се възстановява през 19 век. И латинците и тие го користе името, после не знам како се викат по македонски Fourth Crusade. И тие го викаат тој регион Руманија фактички. И тие не го користе името Тракија за тој регион, точно? Точно така е, да. Точно така е. Да. И сега кога пак излеги името Тракија, тие че се во 19 век, од каде пак името се користи Тракија за тој регион? Сега, много е трудно да имаме ясна информация, защото процесът на комуникация в българското общество, как е влизала някоя нова идея или нов термин, как се появява, или как стар термин влиза отново в употреба, този механизъм не е наблюдаван. Ние можем само да разсъждаваме върху останалите документи. През 1861 година големият български революционер Георги Раковски в една своя брошура все още използва термина Румания или Румания. Все още, както и турците го наричат Румелия. Все още е така. Но само 9 години по-късно Васил Левски в една своя дописка до вестник Свобода, главен редактор, уредник на вестник Свобода е известен български книжовник Любен Каравелов, в тази дописка Левски използва името Тракия. И това е първ път, ще гледаме името Тракия? Доколкото аз знам, да. Но това е първият, може би, запазен израз. Въпросът е как се е стигнало до това да наричаме територията Тракия.
И то е много интересно, защото в тази дописка Левски се опитва да покаже кои са териториите населени с българи. Неговият цитат е: и ние сме хора и искаме да живеем човешки с пълна свобода в земята си, там където живее българинът. В България, Тракия, Македония. Това е цитатът на Левски. Така са мислили по това време българските възрожденци. Те са включвали и Македония в този географски ареал на българската етническа общност. И тогава всъщност идва името Тракия. Името Македония също вече циркулира, както разбираш от това. Така че 1870 вече изглежда някакси ясно. Има един български войвода, много прочут и много уважаван. Той е тракийски войвода, капитан Петко войвода. През 1870 година има запазен негов печат, ударен печат на един документ. Там пише българска, тракийска, революционна, не знаем какво е може би възстаническа, дружина. Така че имаме вече тракийска 1870 също. И това е начинът, по който влиза. Сега, влиза в употреба. Да прекинем само една секунда. Мислам дека извини, за некои луѓе ќе е чудно тече дека трите региони на Българија што се спомнати са Тракија, Македонија и Българија. Сега Българија во тој термин се користи кажем за регионот Мизија, така? Кога се гледат во историјата, некојаш е чудно, гледаш Бугарија, Тракија, Македонија како посебно, ама Бугарија се користи само за регионот Мизија. Точен сум за тоа или грешно тука? Да, съвършено точен. Причината е, че понякога един и същи регион може да има няколко исторически пласта с различни имена. Да. И когато в един момент възрожденците започват да наричат различните региони с някакви имена, трябва да намерят, както му казваме в България, най-малкият общ знаменател, т.е. общ принцип някакъв. И затова накрая се спират на римските провинции като имена. Но имало такъв момент, когато различни региони в различни исторически периоди дори съществували, са наричани с имена от тези епохи. България, по-късно вече Мизия. И той идва точно за да се направи разграничение. А защо България обикновено е наричана така? Защото Северна България, днешна Северна България или Мизия, обикновено е ядрото на българската държава през средните векове. Да, тук беа столиците на българските империи во тој регион. Да. Първите две столици са в Северна България, след това Търново, след това Видин. Да. И всъщност само един период има, когато ядрото на българската държава не е в Северна България, в днешна Северна България. Да. Защото гледам дека многу македонци ќе видат различно Бугарија, Тракија, Македонија и тие ќе осватат ова дека овие са посебни народи или посебни луѓе, ама исто мислам дека се гледат и во средниот век. Имат Хрватија, имат Далмација, овие са региони, не са различни народи. Ова е само име за тој регион фактички. Да, точно това исках да дам пример. Например, една много хубава книга на Христофор Жефарович, мисля се нарича "Хералдически гербове на различни земи". Там има герб, който се нарича герб на България, герб, който е на Румания, герб, който е на Македония, герб, който е на Далмация. И всъщност, наистина, региони, които са имали някаква държавност, институции в различни исторически епохи, от античността до 16 или 17 век, понякога всичките заедно получават някакво име, което идва обаче от различна епоха. И затова идва объркването. Може би. Да. Между другото, само това да спомена, че някои ромейски автори понякога наричат българите мизи, защото българите населяват древната провинция Мизия. И понякога те са като синоними. Така че в един момент е било нормално някакси, може би, Северна България да приеме новото разбиране за Мизия. Така че един исторически регион, едно име, може да има различен смисъл, различно съдържание в различните исторически епохи. Така се случва с Тракия. И всъщност аз съм тракиец, но съм и българин. Обаче един турчин, който живее, например, в
Одрин също е тракиец. Да, само турски тракиец. Да, ние така възприемаме нещата. Няма как. Да. А за маце ова надвор од темата за денеска, за Добруджа, немаме спомнато, то се рачунат мизија порано и кога издагави името Добруджа за тој регион? Най-вероятно, 19 век? Не, най-вероятно Добруджа получава името си в края на 14 век. Когато българското царство, второто българско царство се разделя на няколко различни полунезависими феодални владения. И днешна Добруджа има владетел, който се нарича Добротица. Когато идват турците, османците не винаги произнасят точно думите на местното население или имената. Топонимията те я запазват, но с турско произношение. И Добротица, името на владетеля, всъщност става име на региона. Това е най-североизточната част на България. Да. Днес Северна Добруджа е в Румъния. Да. Но името идва тогава. И е било част преди това от голямата Мизия. И тој име се користи во времето на Османската империја или тогаш се губите името Добруджа ко Тракија или се користи од 14 век до денеска? Обикновено не се използва. Истината е, че наистина просвещението и търсенето на класическото наследство в изкуството, в историята, в философията кара хората от 19 век да обърнат поглед към старите имена, към старите традиции. За нас, българите, старото не е било в античността, но е било в средновековието и затова тогава влиза в употреба името Добруджа. Не е било толкова използвано в интерес на истината. Окей. Супер. Ај тогаш да дојме до сличности меѓу Македонија и Тракија. Сега, денеска и Македонија и Тракија са поделени на три дела. Македонија е денеска Република Северна Македонија, Пиринска Македонија во Болгарија и Егејска Македонија во Грција. Исто така Тракија е поделена меѓу Република Болгарија, Турција и Грција. Според тебе, што са сличностите меѓу Македонија и Тракија во историјата? Зашто мене ми са, каде речам, стратегички места са и Бугарија, и Тракија и Македонија, зашто нивните позиции фактички ко врата на Европа од Азија. И мислам дека има многу сличности меѓу двете региони. Што е твоето мислење на тоа? Што са сличностите меѓу едниот регион и другиот? Да, има общи неща, има неща, по които си приличат. Може би това, което е било много характерно и за двата региона, е, че са с много смесено население. Демографски няма една доминираща група. Това е наследството на много векове с идващи нови населения, с промени, разселване на хора. Така че и двата региона са много смесени. В този смисъл, когато по-късно Македоно-Одринската революционна организация казва, че иска автономия за Македония и Одринско, това също е било много слично, както можем да кажем, защото всъщност и двете населения, освен че са смесени по етнически характер, са били обект на един и същи договор. Това е Берлинският договор, където член 23 позволява християнското население, където то все пак има някакво, дори минимално мнозинство, да получи устав и самоуправление. Така че общото може би е в това. Бих казал, общото е, че и двата региона също така са били част от българската екзархия, което формира едно и също движение. И в Тракия, и в Македония местното население се бори много активно срещу Цариградската патриаршия. Разбира се, не говоря за цялото местно население, но за славяноезичното православно население. В България во 19 век што е демографијата во Тракија? Колку има българи спроти грци, турци, што са бројките, ако знаеш? Сега, има много голяма динамика, защото през 1920 и не помня коя година, 1820, почти преди 200 години,
по време на една от поредните руско-турски войни, един руски генерал, той се нарича Дибич Забалкански, това е защото той минал зад Балкана, той влиза в Тракия, отвежда със себе си хиляди българи. И всъщност в източна Тракия в един момент българското население намалява. Също и на други места. После пък идват други населения от други места. Например, идват бегалци от Македония. И това е още преди освобождението на България. Има хора, които бягат от албанския натиск. От албанския демографски натиск в Западна Македония. Така че има голяма флуктуация в населението. Ту идват, ту си отиват. Но съдейки по няколко косвени признака, мога да предположа, че ситуацията в Македония в Тракия е била много идентична до тази в Македония. Около 52-3% православно славяноязично население. Ние в Тракия това население го наричаме българско. Останалите са гърци и турци. Но те не са равномерно разпределени навсякъде по един и същи начин. Северна Тракия, която днес е в България, е била населена с много българи, всъщност. С повече българи, доминиращо. Ако си го представиш, може би Централна Македония е била най-лишена от гръцки, албански или турски примеси. И може би е имало регион, където другите народи са били малцинство. В Тракия, мястото, където другите народи са били малцинство, е Северна Тракия, която още е известна след Руско-турската война и Берлинския договор като източна Румелия. Аз всъщност живея в тази Румелия. И мислам, другата работа, що е слично меѓу Македонија и Тракија е, може грешам много, ама тие две региони на, да кажем, исторически български земји имаат многу јак регионализам. Можда мислам дека Македонија според мене има малце најак регионализам од сите български земји, ама како се споредби тоа со Тракија? Дали има некој јак политичка автономија или регионализам во Тракија што е слично кој во Македонија што имаат? Всъщност, един от ръководителите на Македоно-Одринската организация Михаил Герджиков в неговите спомени пише за конгрес на Одринския революционен окръг в град Пловдив. Те отиват в свободна България, за да направят конгреса по-спокойно. На този конгрес, той се случва в домът на Герджиков в град Пловдив. На конгреса присъства Гоце Делчев. И всъщност Герджиков разказва, че одринците, в тях имало дух на сепаратизъм спрямо Централния комитет. Те били недоволни от Централния комитет, как Централният комитет вземал решения или как комуникира с тях. И искали повече възможност да изразяват своите позиции и мисли по различни теми. И той говори точно за такъв сепаратизъм, не като сепаратизъм да се обособят в отделна организация, но и да ги нарича одринци. Сега това също е много интересно, защо ги нарича одринци, а не тракийци. И отново според мен причината е, че голяма част от тракийците, от българите тракийци вече са били част от България. Остава южната част на Тракия, Одринския вилет. Така че има, да го кажем, има някакъв особен регионализъм, но според мен той се развива след 1913 година. После Балканските войни. Преди това съществува регионализъм. Но хората много лесно, мисля си, че това е много характерно за тракийците. Ние сме много кооперативни. Ние много лесно работим с всички и не държим да си кажем, че сме най-добрите. Обаче след 1913 година, всъщност тогава се случва нещо много важно и това е геноцидът над българите в източна Тракия, в Одринска Тракия. Когато цяла европейска Турция, всъщност българското население е избито или прогонено в България. Става дума за десетки хиляди убити. Същото се случва в тази част на Тракия, която днес е в Гърция. И всъщност много тракийски бежанци преживяват изключително силна травма и това е травма, която се предава през поколенията. Там всъщност да кажеш ние сме тракийци, означава ние сме страдали много. И всъщност това е един вторичен идентитет.
Да, те са били тракийци и те са се наричали тракийци. Има запазени много документи в това отношение. Или печатът на капитан Петко войвода, дружествата на бежанците от Тракия в свободна България. Те се наричат или дружество Странджа, или дружество Тракия и други различни имена. Имало е такъв запазен регионален и то подчертан регионален идентитет, но това, което много го засилва, не е сред българите в Северна Тракия, а сред тези, които идват от днешна Гърция и Турция. Там е наистина много силен. Там те много дебело подчертават: ние сме тракийци, ние сме страдали, ние сме бягали. Река Арда е текла кърваво червена от избитите и така нататък. Така че има силен регионализъм там, където хората са видели по-голямо страдание. И може би това е една от разликите между Македония и Тракия, защото Тракия все пак част от нея остава в територията на България след 1885 година и хората много бързо, това е така нареченото съединение на княжество България и източна Румелия, тогава хората много бързо успяват, така да кажа, да сублимират всичко негативно, което са имали от предишните, от жестоко потушените въстания, от кланетата през руско-турската война. Всичкото това страдание, те все пак го сублимират в нещо много градивно. Те създават държава, институции, култура и това е всъщност добрия начин да се изразходва, да се използва някакъв вид енергия, която се създава. В Македония това не е било възможно, защото цяла Македония остава в Османската империя. И там цялото население постоянно е подложено на преследвания. И затова мога да кажа, че има една такава специфична отлика между самите тракийци. И може би в този смисъл тракийците, които идват от днешна Северна Гърция и от Одринска, от европейска Турция, може би са по-близки по начина, по който изразяват своята идентичност до македонците, отколкото тракийците в Северна Тракия. Сега това са мои спекулации, много е трудно но такива са наблюденията ми. Айде да се вратим малце до 19 век. Кои са тракийските личности, што са што има најмногу влијание во българското возраждање, во формирање на екзархија? Кои са тие личности што са главни во тая борба во 19 век? Ако знаеш. Значи не само за екзархията. Да, има, разбира се, Паисий Пловдивски, това е един от митрополитите, които... За Пловдив се рачунат исторички како, може не формално, ама таа е столицата на Тракија. Да, поне на българска Тракия е Пловдив. И Пловдив е най-големият град в Тракия. В това не включвам днешният Истанбул, защото той е съвсем различно нещо. Той е мегаполис и той, както се казва, той няма собствена територия, той е просто различен свят. Но в Тракия Пловдив продължава да бъде най-големият град. И в българска Тракия, и в Тракия въобще. Следващият по-голям град е Одрин. И всъщност, да, Паисий Пловдивски е един такъв много изтъкнат духовник, който води борбата на местното население. Значи нещо, което мога да кажа е, че всичко, което вероятно и ти си учил за борбата на хората от Скопие, Битоля, Прилеп, Охрид, Щип и къде ли не, идентично се случва и в Тракия. Съвсем същият процес на гонене на гръцки владици, на пращане разбира се, гръците се оплакват на османската власт. Османската власт изпраща местните българи на заточение и така нататък. Тук повечето тракийци са ги пращали в Дiyarbakir. Това е днешна източна Турция, Кюрдистан, много далеч. Не знам къде са пращани македонските заточеници, но нашите са ги пращали много надалеч. Така че можем да кажем, че не само в екзархията, в много отношения и в революционното дело тракийците правят същите неща като македонците.
Ще дам един пример, тъй като и при нас не цяла Тракия, разбира се, става част от екзархията. И на много места и тук е трябвало да се борят нашите. В селото на татко ми, всъщност дълги години местните българи не успяват да станат част от екзархията. Те стават част от екзархията чак през 1890-те години. Някъде през това последно десетилетие на 19 век. Не помня точната година. И става много интересно, че една малка част от населението все пак решава да бъде вярна на патриаршията. Били са по-традиционни, по-консервативни, може би и други причини, но искат да останат там. Само че минават 2-3 години и двете общности решават, че не може така. Да. Сядат на една маса и пишат един много интересен документ. Той е запазен в държавните архиви в България. Нарича се съглашателно. Значи, че са достигнали до съгласие. Такъв, както има дума окръжно, ако си чувал, това е съглашателно за нещо, което те са се съгласили. И накрая всъщност двете общности се съгласяват да бъдат заедно под екзархията, като братя по род. Това го подчертавам, защото всъщност да бъдат братя по род още веднъж подчертава, че българската екзархия е етническа църква. Да. Причините понякога хората да не отидат веднага в екзархията са много и най-различни. Това е социална динамика. Има много фактори, които могат да влияят, но фактът, че те се обединяват в екзархията, защото са братя по род, е изключително важен. Да. Пак по въпроса ти за екзархията, бих казал, че нещо, което е много важно, екзархията поддържа училище в Одрин, което е идентично на Солунската мъжка гимназия. Има такова училище и в Одрин. Тоест не е било идеята, както съм чувал понякога, да се говори, че това е българска пропаганда, например в Македония. Не, просто екзархията се е грижила за членовете на своята църква, за своето паство, както и да ги наречем. Ето, тук имам една такава книга. Тя е подвързана. Това е едно списание. То се нарича списание Родопски напредък на името на една планина, Родопи планина. Да. И не знам дали ще се види много добре, но има печат. Този печат всъщност е печатът на Българската реална гимназия в град Одрин. Тя се наричала доктор Петър Берон. Аз имам част от това списание подвързано. Хората от Османския вилет са учили там, пращали са там децата си. Това е идентично на Солунската гимназия, където са учили някои от най-важните личности на Македония. Или са преподавали там и така нататък. Сега, между другото, мога да кажа, че освен в борбата за екзархия, революционното дело също е много идентично. Мисля си, че има две личности, те са с малка разлика в годините, но имат съвсем сличен път на развитие. За Македония това е дядо Илю Малешевски, дедо Илю, трябва да е казано по-македонски. При нас това е капитан Петко, аз вече го споменах. Капитан Петко започва своята хайдушка кариера на 17 години, защото турците убиват един от неговите братя и един негов братовчет. И той става хайдут. Каква година е? 1861. Той е на 17 години. Докато дядо Илю е по-опитен войвода, той е може би около 20 години по-стар, но също започва като хайдутин. И по-късно техният живот, срещите с различни важни личности ги превръщат от хайдути в революционери. Да. За дядо Илю се знае, че е бил част от българската легия. Той е бил част от тази общност на хора, които са се подготвили за война с османската власт, създадена от Георги Раковски. Там са били Васил Левски, Стефан Караджа, редица други български революционери, които тук ние много тачим. Там е бил дядо Илю, по някакъв начин свързан с това. После, между другото, дядо Илю участва в сръбско-българската война. Един много малко известен факт е, че всъщност има много голяма македонска дружина от доброволци,
които идват да се бият за България. Не знам дали си чувал за това. Да, но това е феноменално като жест. Дядо Илю участва в тази война, за което кралство Сърбия му взема пенсията. Той е получавал сръбска държавна пенсия преди това. За участието си в сръбско-турската война. 1876 може би е тази. По идентичен начин капитан Петко, един тракийски хайдутин, става гарибалдиец. Той отива при Джузепе Гарибалди в Италия, става близък с него, твърди се, че е живял близо до Гарибалди 2 месеца, през което време те само разговарят. Гарибалди споделя своите идеи, капитан Петко учи, той тогава е на около 20 и няколко години, учи от него различни неща. И накрая капитан Петко става командир на една така наречена гарибалдийска дружина. Тя е съставена... И що са, да речем, идеолошко или политическо влияние от Запад во време? Кои идеи влегват во Бугарија од, речеме, Италија, Франција или од Западна Европа? Што влияние имаат од тие држави во бугарската револуција и револуционно движење во тоа време? Това е отличен въпрос. В един свой, мисля, писмо или друг документ, отново Васил Левски пише: днешният век е век на свободата. Това е за 19 век, което кореспондира много добре с епохата на националните революции в цяла Европа. 1848 година, Унгария, борбата на поляците, борбата на италианците за обединение и така нататък. И всъщност този стремеж за национална еманципация събира в едно тогавашната либерална политическа мисъл, тази, която наричаме либерална за 19 век, не точно сега, с българския национализъм. В този смисъл либерално национално движение, и мога да кажа, че почти без изключение, поне не се сещам да има, всички революционери, всички изтъкнати революционери, които са имали някаква визия за развитието на държавата, са републиканци. Да. Казвам без изключение, защото има революционери, които са нямали точна идеология, може би, освен свободата в най-общия смисъл. Но голямата част от хората, които са си представяли каква трябва да бъде свободна България, и републиканска идея. И то демократична република. Да. Избори чрез висшегласие. Това е дума, не знам дали се среща в Македония, тя е рядко срещана и в България днес, някакъв архаизъм, а може би е русизъм. Васил Левски казва: висшегласие означава който има по-висок глас, който има повече гласове в този смисъл. Това е избори чрез решение, вземане от мнозинството. Но това е била типичната система на това време. Мисля, че в Америка и до ден днешен е така. Да. Имат во тоа време по-консервативни револуционери или повеќето са со ова либерална републиканска идея од Западна Европа? Консервативни са били по-скоро олегналите хора, които са предприемачи, бизнесмени, хора, които не са били точно революционери. Например, в Румъния има, тя се нарича добродетелна дружина. Това е една общност от добре образовани, уважавани граждани. Те живеят в чужбина, където по-лесно могат да издават вестници, да финансират различни проекти. Те са наричани консерватори. Те не са били привърженици на идеята за революция, защото са мислили, че цената е много висока. Може да бъде много висока. Така че между революционерите е нямало консерватори. Имало е различни, бих казал, крила, по-ляво или по-дясно. Христо Ботев е много ляв, например. Да. Ајде да ојме до формирањето на ВМРО. Што врска имат тракиските револуционери со формирањето на ВМРО во Солун во 1893? Дали имат некако тракиско влијание во формирање на таа организација, дали имат посебни организации во Тракија? Што е историјата на тој период?
както и в македонския случай, така и в тракийския, първо започва сформирането на организации в България. В Македония всъщност организацията идва по-късно като структура, но бежанците от Македония, които отиват в София, започват много бързо да създават свои дружества. Подобно е положението и в тракийския случай. Българите от Тракия, когато идват в свободна България, започват да създават своите дружества. Да. Но мисля си, че македонските дейци са били с няколко години по-напред и по-организирани от тракийските. Дори това, че името Македония се появява по-бързо и по-отчетливо, по-ясно изразено, отколкото името Тракия като идентитет, също има значение. Може да се каже, че наистина движението в Македония е било по-силно. Това има обяснение, според мен, поради няколко причини. Първо, много по-голяма част от местната интелигенция се връща в пороба на Македония. Докато, както ти казах, в Северна Тракия, където са мнозинството българи, където е Пловдив, Стара Загора, Бургас, важни градове, всъщност интелигенцията е там. Тракийската интелигенция започва постепенно да се формира обратно в Одринския вилайет. Друго нещо е, че няма толкова много градове с българско население. Има повече села. Това също има значение. Има няколко български града, като Люлебургас, Василико, Малко Търново, но големите градове са основно с турци и гърци и нашите хора по-бавно започват да развиват такива процеси. Като нямаш интелигенция, като нямаш градско население, е по-трудно. Така че в това отношение със сигурност, да, македонците имате първенство. Признаваме ви го. Но това, което всъщност има значение е, че да, през 90-те години на 19 век вече има тракийски дружества. И има едно много интересно, то е запазено в държавните архиви. Дали мога да го намеря? Я да проверя. Свободно. Това е резолюция от един митинг в град Варна. В град Варна, на Черното море, се събират бежанци от Тракия, от тяхното дружество Странджа и приемат една резолюция. Председател на този митинг е капитан Петко Войвода. И всъщност ми се струва, че тази резолюция би била интересна да се покаже. Да видим как се случва това. Share screen, може би. Да. Можеш на share screen. Така. И дали се вижда сега? Казва се, че македонците, това е от 29 декември 1896 година, и се казва, че македонците и тракийците не ще се умиротворят, докато не извоюват пълната си политическа свобода, своята независимост и своето самочувствие. Сега, в този период тракийци и македонци в българското мислене са два регионални поима за термина за населението на тези две области. Да. Немат идея за посебни етнически народи в това време, които са користят името Македония и Тракия. Поне в България не се използва по този начин. Това, което мисля, че би трябвало да бъде важно и да го знаят и нашите гледачи, е, че също така през 1932 година Българската комунистическа партия се застъпва и за тракийска нация. Не само за македонска. Да. Коя година беше това? 1932, мисля, или 1933. Това е, мисля, преди резолюцията на Коминтерна дори, по македонския въпрос. И що е цел да се формират посебен тракийски народ, според комунистите? По това време на мода е теорията на Сталин, която дава право на самоопределение на всички по някакъв начин. Което е добре, разбира се, но Сталин обяснява, че нацията е исторически продукт, който се създава
в конкретна историческа епоха. И това е епохата на индустриалния капитализъм. Тоест, по времето на капитализма може да се създадат всякакви нации и се създават нации. Тоест, те не гледат на нациите като на общности от хора, които могат да имат стара етническа връзка с миналото, например през Средния век. Да, разбира се, има такива нации. Има такива нации, които са модерни и които нямат корени в средновековието. Да. И това, мисля, е бил един от начините на комунистите да имат влияние в различни движения, включително и национални движения. Това е времето на спора между ВМРО и ВМРО Обединена. Да. И всъщност ВМРО Обединена тогава по някакъв начин започва да налага различна концепция. Преди това не е липсвало. Само обърни внимание на най-долният параграф, където се взема решение за подготовка на обращение до европейските страни по Одринския въпрос. Тоест, ние също го имаме този въпрос и го наричаме Одрински, защото засяга Одринска Тракия. Да. Идентично на македонския. Така е бил начинът на мислене на българите в този период. Сега може би мога да го сваля това. Да видим как ли ще се случи. Някъде трябва да има стоп шеринг. Да. И колко имат поддръжка от бугарският народ во Тракия за ова идея за посебен тракийски народ, за посебна држава? Ова е идея од коминтерната, што не е прифатена, или има некакво, каде речем, по-англиски grassroots, од луѓето да имат поддршка за ова идея? Това е идея на Коминтерна и то дори по-скоро това е самоинициатива на Българската комунистическа партия. Всъщност Коминтернът никога не стига до резолюция, каквато има, например, по македонския въпрос. Така че няма grassroots момент. Да. По-скоро бих казал, че българските комунисти винаги са били много старателни да стигат до край в показването на някакви техни принципи. Има една българска поговорка: ако ще е гарга, да е рошава гарга. Сега не знам как да го обясня, но гарга, то е врана или гарван, не съм сигурен за да. Кроу. Кроу, да. Така че, ако е кроу, да бъде кърли кроу, да е рошава. Какъв е смисъла? Трудно е да кажа. Тоест, ако правим нещо, да го направим до край. Ако нещо е... просто такава, това бих казал наистина политика на Българската комунистическа партия. Винаги да показва някакви екстремности в своето поведение. И кога ја испушти ова идея? Колку време траеше ова идея за посебна Тракија? Беше само неколку години или до кое време? Само няколко години, точно така. Мисля, че в един момент българските комунисти си дават сметка, че ако се създава тракийска нация, това означава всъщност България да се раздели с може би 40% от територията си. Да. И от населението си. Да. И в един момент започва някакъв стремеж за самосъхранение. Да не загубят много от територията, която те вече управляват. Да. И така отминава този момент. Но е било абсолютно възможно да се случи, просто това е начинът, по който комунистите работят. Сега, това е нещо, което е според мен разлика в Македония и в Тракия, начинът, по който се формира тази идентичност. И аз ти казах, че наистина тракийската идентичност е силна, но като регионална идентичност между тези тракийци, които са останали в Османската империя. Да. Но там е нямало интелигенция толкова много, както в Македония. Нямало е български градове толкова много и толкова големи. Били сме, както се казва, под носа на Цариград. Много е трудно. Между другото, въстанието в Странджа от 1903 за това е толкова важно, според мен. Защото то показва, поне според мен, изключителна готовност за саможертва в името на един идеал. И също така показва голямата солидарност на тракийските българи. Да направиш въстание
на 300 км от Цариград. Да. Това никой не го е правил. Арменците не са го правили. Да. Дори, които са, така бих казал, доста смел народ. Да. Да семе со годината 1903 тогаш е Илинденското восстание. Сега се користи терминот денеска Илинденско преображенско восстание. Да. Дали са восстанието во Одринско се случи на преображение? Тоа е 2 недели после Илинден. Да. Дали во тоа време се сваќаше дека тие са исто восстание, дали са, како да речам, дали во умот на луѓето тие беа 2 различни восстанија? Што беше концептот во тоа време на тоа восстание во Одринско, во Тракија? Сега, може би трябва да започна с това, че няма абсолютно никакъв проблем въстанието да го наричаме само Илинденско. Да. Откъде идва Илинденско-преображенско? Да, сега, това е прашањето, да. Това е моята интерпретация, защото не съм бил свидетел на начина, по който са вземани решенията. Но в македонската историография след 1944 година всъщност никой не говори за революционното движение в Тракия. Никой не говори, че има революционни комитети, дял от тази същата организация в Тракия. Никой не говори, че тази организация е македоно-одринска. Винаги се пише ВМРО, но това е след Първата световна война. Тоест, имаме селективна информация, която се представя на публиката и това е в продължение на десетилетия. Преди месец и 2 седмици разговарях с няколко ученици от Македония. И те ми го казаха, аз дори не съм ги питал. Те ми казаха, ние не сме знаели, че бугарите са участвали в тази организация заедно с македонците. Под бугарите си има предвид българите от Тракия. Да. Те не са знаели за това. Те ми казаха, ние не сме знаели, че сборникът на братя Миладиновци се нарича Български народни песни. Това е сега през 2021 година. Да. Значи, според мен, основният проблем е бил следният. Тъй като македонската историография по политически причини напълно забришва всичко тракийско от историята, да. Всичко, което може да показва общо минало. Обща борба, да. Ако искаш дори обща идентичност, да. Всичко това е заличено, за да се покаже много чистата приказка за посебен народ от средновековието до 20 век. Да. Българската историография някъде през 60-те години отвръща на удара. И това е, бих казал, защитен механизъм, някакъв дефенсив процес. Българските историци казват, ние пък нарочно ще натвърдваме, че въстанието е общо. Как? Като го наречем и преображенско. Така че, според мен, в момента, в който започнем да говорим едни и същи неща за това въстание, и то е възможно като фактология, и за тази организация, и за личностите в нея, за постоянната циркулация на хора и на идеи от Тракия към Македония и от Македония към Тракия. Когато, например, хората разберат, че Гоце Делчев е ходил из Лозенградско в Тракия, че организира работилница за бомби в град Бургас, че двама от най-близките му приятели са тракийски българи, това са Яворов и Герджиков, тогава и за нас няма да бъде проблем да кажем, окей, нека бъде само Илинденско. Никога не е имало всъщност такъв проблем. Реакцията на българската историография е защитна реакция. Реакцията на македонската историография поначало е била също защитна. Да защитим нашата идентичност от всичко, което може да я развали. От всичко, което може да я подкопае. И трябва да го изчистим, но това е нещо, което може да се случи. Иначе имам ето тази книга на Христо Силянов.
Това е спомени от Странджа. Мгм. Това са спомените на големият мемуарист на революционното движение в Македония и Тракия Христо Силянов. Мгм. И ето тук е написано още нещо. Ето така. Бележки по Преображенското въстание. Аха. Значи, няма проблем да бъде използван термина Преображенско също така. Илинденско започва в Битолският революционен окръг, Да. Преображенско започва в Одринския. И после имат и после некој недели, не знам сега точно на Кръстов ден. Кръстов ден во Серес имат уште Точно и така. трето восстание. Да. И тие сите врзани во една обща борба, фактички. Точно така. Аз съм виждал фактът, че Илинденската организация в България, това е организацията на ветераните от Илинденското въстание, които бягат след сръбската окупация и още след въстанието. Става дума за хиляди хора. Илинденската организация всъщност признава македонските и тракийските дейци като еднакво важни. Да. И съм виждал издание на тяхният орган Илюстрация Илинден, се нарича, на което на първата страница са нарисувани портретите на 4 ръководители на Одринския район, на Одринската организация. Да. Така че те са били заедно. Хора, които са били войводи в Тракия, са получавали българска държавна пенсия по същото правило, по същите решения на правителството, по което хората, които са били участници в революцията в Македония. И всъщност това, което е най-важно, е, че въстанието в Тракия започва като част от един общ план, съставен от, мисля, че беше Христо Матов или Милан Матов, един от двамата. Просто аз не помня добре това, но има общ план за въстанието. Солун решението е за общо въстание на територията на цялата организация и Македония и Одринска Тракия. Решението кога да започне въстанието е да продължи колкото може по-дълго и за това започва в различни дни, на различни дати. Като продължи по-дълго, е имало надежда европейските велики сили да обърнат внимание. Това е била цялата идея. И да сложат автономия, защото това е била политическата цел на организацията. И всъщност Христо Татарчев пише в един свой документ, а на него можем да му вярваме, той е председател на тази революционна организация, първият председател на Централния комитет. Той пише, че когато тракийските българи вземат решение дали да подкрепят македонските си братя, това е било трудно и тежко решение. Защото те са знали какво ги чака. И са взели това решение, че ще направят въстание. И това въстание е масово въстание. Не само с четнически акции или с саботажи. В Странджа се вдигат стотици въстаници, превземат 2 града, създават нещо наречено Странджанска комуна. Както има Крушевска република, в Странджа има Странджанска комуна. Причината е, че един от ръководителите на въстанието, Михаил Герджиков, е анархист. И той вярва, че всичко трябва да бъде управлявано общо. Всичко, което е принадлежало на държавата, на Османската империя, трябва вече да принадлежи на всички. Че решенията трябва да се вземат чрез съвет и така нататък. Така че имало е общ план, имало е обща стратегия и не случайно Христо Силянов всъщност разказва за тези неща, защото той отива в Тракия след като става ясно, че ще има такова въстание. Ето тук имам 3 мемуара на Силянов. Ето тази книга, тя е издадена на български. Първото е писма и изповеди на един четник. Това е от неговите мемуари, когато заедно с Гоце Делчев и Марко Лерински обикаля из Егейско. Вторият мемуар е от Витоша до Грамос, когато с една чета обикаля из Македония по време на Балканската война. И тази чета е част от план на българското военно командване. Защото българската армия отива изцяло в Тракия.
Да. срещу Цариград. Но за да имаме присъствие военно, все пак пращат четите в тила на противника. И има също така спомени от Странджа. Това е тази малка книжка, която показах. Тоест, самият Силянов, който е македонец, роден в Цариград, много ясно разказва навсякъде, че става дума за един цял план, цял механизъм, и в този план македонци и тракийци участват заедно. Да. Това е. Така че въстанието е общо заради това. И наистина няма проблем да го наречем само Илинденско. Въпросът е какво ще сложим вътре. Какво ще сложим вътре? Да. За българската историография е нямало никакъв проблем преди това да нарича въстанието Линденско. Проблемът идва след 1944 година, когато се отрича всичко българско в тази организация и така нататък. Да. И се имате една личност, што мислам дека, како да речем, убаво покаж вид ова општа борба меѓу македонците и тракисите. Оваја е Тане Николов. Мислам дека ова е личност ти што сакаше да разговараме малку за него. Затоа што е приказката за Николов и што е неговото влијание не само во борбата за ослободување на Тракија, ама и за Македонија? Аз съм пристрастен, признавам, защото съм от Хасково и Таню Николов е роден в Хасково. Да. Така че може би заради това толкова много. Но всъщност като разкажа повече за Таню Николов, може би и публиката ще разбере защо е важен или по какъв начин свързва Македония и Тракия. Да. Дали е възможно да покажа и снимки, докато говоря? Абсолютно, да. Добре. Значи, Таню Николов започва своя скромен и обикновен живот в Хасково и вероятно е щял да си живее там спокойно и мирно, но се случват някои неща. Дали се вижда сега или още не? Още не. Ето сега може би ще се види. Да, сега се гледа. Той става военен, той става подофицер или унтерофицер в българската армия през 90-те години на 19 век. В коя година е роден Николов? 1870 и може би 7-8, не съм съвсем сигурен. Уште той беше млад човек, кој беше Илинденското восстание, може во 20-те години така. Всъщност около 30 годишен е вече. 30 години, окей. Около 30 годишен е тогава. Тук е 10 години по-рано поне. Добро. С своята годеница Иванка и с майка си Рада. И сигурно наистина щеше да има един хубав и щастлив семейен живот. Но за съжаление в неговия живот всъщност има и трагични моменти. Почива, след като се женят, почива съпругата му, Иванка. След това почива тяхната единствена дъщеря. И може би в този момент, когато човек губи толкова важни хора в своя живот, нещо се променя. Да. Не знаем много за това какво точно се случва, но в един момент той среща Борис Сарафов. Борис Сарафов му допада, защото е бил така смел и сърцат човек. Знае много неща за Сарафов, негов интересен характер. Но Таню Николов, бих казал, е не по-малко интересен като личност и двамата си допадат един на друг и всъщност срещата с Сарафов прави така, че Таню Николов изоставя своята военна служба, вече няма какво друго да го задържи, а той не е човек роден просто да стои така на едно място. Изоставя работата си и много интересно, той завлича своя, ние му казваме племенник на македонски внук, тъй като Таню Николов има по-голям брат, с поне 15 години по-голям, може би, и този брат има пораснал син.
на около 20 години, който става прочут в революционното движение с името Мамин Кольо. Запазено е писмо, има песен за Мамин Кольо от Пирин планина, защото той много е шетъл. Така че Таню тогава е бил може би на около 29 години в началото на века, на 20 век, и неговият племенник е бил може би на 21. Добре. Или 22, Мамин Кольо. И е запазено писмото, с което по-големият батко моли брат си Таню да не взема детето. Аз тук ще му оставя земя, дюкян, не дей. Нали? Но истината е, че в своя живот Таню Николов е правил само това, което мисли за вярно, и е оставил и другите да правят така. Така че той заминава като четник и взема със себе си Мамин Кольо. И ето в какво се превръща всъщност. Вече няколко години по-късно възмъжал, наедрял. Това е всъщност така една от тракийските легенди. Ова е най-позната слика, мислам. Това е може би най-познатата му фотография. И намериха тази фотография на още едно място, отцветена от една страница във Фейсбук. Само са добавили, т.е. да си го представим, това е от страницата Питола Вобоя. Има видео, той е бил тъмнорус, с светли очи. Бих казал, много типична тракийска осанка. Значи тракийците, разбира се, не сме един антропогенен вид, но като черти имаме няколко особени типа, по които може да се каже, ето този е тракиец, този е тракиец. Може би няколко, и той е един от тези. Личи си, че е кореняк. И всъщност, може би това, което би имало значение, да го видим вече като войвода. Той участва в Илинденското въстание в Тракия, дава няколко сражения, прави саботажи, но след Илинденското въстание, когато се засилва сръбската пропаганда, и то въоръжената пропаганда, организацията му предлага да отиде в Македония. Така че това е след или пред битка на Ножот. Това е пред, но това е същата чета, с която той влиза в Македония. Виждаме го на преден план, най-отпреде, полегнал, много забележителна фигура, лесно се различава. И за съжаление това е битката. По-късно има такива картички, ето тук е неговият лик, горе вляво. Той е бил главен войвода в тази битка. Между другото, битката е водена много добре, като стратегия и като тактика. Това, че той е бил военен по-рано, има значение. Но момчетата на Ножот, те не пожелали просто да отстъпят. И това е тяхната саможертва. После тази чета оцелява с почти същия си състав. Тук са Мирчо Найденов, Гьоре Спирков, македонски войводи, които са част от неговата чета. Те са тук също. Дава няколко сражения на сръбските чети. В няколко села се разправя с вербуваните сърбомани. И след това идва Младотурската революция и трябва да започне малко мирен живот. Така че го виждаме в един от тези по-спокойни моменти. Най-вероятно тази фотография е от София. Както знаеш, войводите често са отивали в България да лекуват рани, да починат. Така че има една сесия, която е много прочута. Само че Таню Николов не стои дълго време мирен. Той не вярва на младотурците и смята, че тяхната политика не е много добра и че няма да доведе до добри резултати за българското население в Тракия, в Македония. И бил е вироглав. Затова по искане на младотурското правителство Таню Николов е изпратен, интерниран в град Варна. И сега всъщност той не е интерниран там сам, той е интерниран заедно с апостол Петков Енидже, Вардорското слънце. Нещо малко известно е тяхното приятелство. На тази картичка по вертикал пише господин Т. Николов, София. И ако трябва, мога малко да увелича. Ръкописно е написано за спомен и приятелство
Енидже Вардарски войвода, апостол. Имаме и дата 910. Не мога да разчита добре. Но тогава през тази година те правят няколко такива снимки, цяла сесия, които, с благодарение на които са останали. Ето още на тяхна фотография. И тук в по-близък план, малко по-модерна преработка. И ето една също много прочута фотография. Двамата са в близък план. Всъщност тази снимка веднъж я видях, но изрязана, така че да се вижда само Апостол войвода. И си мисля, че това е много добър пример за как се изрязва част от историята. Както, например, се изрязва буквичката О. И на тази снимка се виждаше Апостол войвода, но се виждаше и една ръка. Тази снимка, да, тя беше в обмен между македонски потребители, защото те си славят Апостол войвода. Разбира се, трябва да бъде славен. Просто е хубаво да се знае, че между тези двама войводи, македонски и тракийски, е имало братство, дълбоко приятелство, уважение и те са били заедно. И не само, че са били заедно, ами като са изпратени във Варна, за да е по-мирно на младотурското правителство, те бягат. И как бягат? Ето как. Таньо Николов се облича като свещеник. Да. И така, и той, и Апостол се връщат в Македония. И какво е интересното? Те създават една нова организация, защото по това време вътрешната Македоно-Одринска революционна организация все още е в някакво съглашение, договорка с младотурското правителство. Има депутати в Османския парламент. Съюзът на българските конституционни клубове е едната политическа формация на българите от Македония и Одринско. Те имат депутати. И Народната федеративна партия, българска секция, също има. Мисля, че по това време Димитър Влахов е от тази партия депутат в Османския парламент. Но Таньо Николов, Апостол Петков, Енидже Вардарското слънце, Христо Чернопеев и още няколко ветерани не са били съгласни повече да си сътрудничат с младотурците и създават една организация, забележи името й. Тя се нарича Българска народна Македоно-Одринска революционна организация. Да. Сформират няколко чети и започват нови сражения. В коя година се формира тази организация? 1810, след като бягат. По това време Тодор Александров също вече зрее за тази идея, че трябва вече да се поднови борбата. Да. След което имат преговори, разговарят, Чернопеев говори с Александров и накрая се съгласяват да се обединят. Естествено, понеже новата организация е нова, малка, тя няма това легендарно вече име, новата организация се влива в ВМОРО, което за Тане, за Апостол не е проблем всъщност. За тях е важно да продължи борбата и тази борба продължава. Малко след това започва Балканската война, Първата Балканска. Ето го вече със своята чета в Родопите. Едно от полетата, в които са действали, както знаеш, хиляди бегалци има от Македония, които бягат след всяко въстание. Да. И всъщност бегалците сформират така нареченото Македоно-Одринско опълчение. Но освен опълчението, което воюва заедно с българската армия и е част от нея, както споменах, е имало и чети, изпратени в тила на врага. Както Христо Силянов и Васил Чекаларов отиват към Косторско, Таньо Николов тръгва към Беломорска Тракия и затова минава през планината Родопи. Да. И това е неговата чета с група свещеници. Виж, вляво от войводата има едно момиченце, да. А пък до момиченцето има един духовник. Това е историческа фигура. По-късно Малко не сега, той най-чисто имате нако
едно кутивче преко лицето негово. Не знам дали се познал от твоята страна, ама... Ето, сега се гледа лицето. Разбрах какво става. Добре. Така, значи, Супер. Това е всъщност бъдещият екзарх Стефан. Бъдещият водач на българската екзархия. Един от хората, които са спасили българските евреи по времето на Втората световна война. Този екзарх Стефан е родопчанин. Той е роден в Родопа планина. Да. И затова аз, понеже имам родопска кръв, съм така горд с него. Отново Таню с неговата чета по време на войната, 1913 година. Той е тук най-вдясно. И къде беше най-активен Никола по времето на Балканските войни? На Тракийският фронт, сигурно. Да, и той изцяло в Беломорието. Изцяло в Беломорието. В Беломорска Тракия. Стига до Гюмюрджина. След това обикаля и с някои други села. В общи линии той слага българската власт в Родопите в този момент. На няколко места. Разбира се, в Родопите има и българска войска. Има едно много важно сражение. Но той е човекът, който успява да действа в тила на османската армия през голяма част от времето. И има тук една хубава интересна снимка. В Гюмюрджина цар Фердинанд, тогава все още цар, се среща с Таню Николов. Дори войводата е подписал своя ръкав, да се вижда тази снимка, че си има за спомен. Да. И от тази снимка всъщност. Така, цар Фердинанд е бил много висок на ръст, но Таню почти не му отстъпва. И така... Николови, неговата чета во времето на Балканските войни, той е дел на доброволните чети, македонско-одрински доброволни чети, или той е настрана от тази организация? Той е част от тези чети. Тяхната работа е координирана. Да, тяхната работа е координирана. Абсолютно координирана. Те са изпратени с мисия. И мисията е да бъдат в тила на врага, ако могат някъде да правят саботажи и така нататък. Да. Сега, в този момент, всъщност, българската екзархия, т.е. част от свещениците на екзархията, започват да покръстват помаците в Родопите. Това е една от некрасивите случки в историята. Но за щастие Светият Синод много бързо казва, че всъщност това противоречи на правилата на християнството и не може да покръстиш някой, като му отидеш в селото и му кажеш, хайде сега тук целуни кръста. Да. Но Таню Николов е асистирал тези свещеници в интерес на истината. Сега да бъдем, както се казва, криво седи, право съди. Тоест да бъдем честни, нещата не са черно-бели. Просто трябва да си представим всичко в онзи контекст на много засилена междуетническа, и религиозна вражда. В общи линии всеки от тези войводи е имал по някой, когото е загубил в битките. Близък брат, приятел, роднина. Много неща са ги вземали, както се казва, много лично, много навътре. Да. И ето това е знамето на войводата с офицер на неговата чета. Не знам кой е този офицер. Сега да обърна внимание на това знаме, тъй като то е много старо, не се знае точно оригиналният вид, но се вижда, че има нещо като на кръст направено и тук по средата има лъв. И да, има видно по боя. Може да има слика сега. Ето. Да. Ето и сега, тук някой е писал ръкописно. Това е интересно. Някой е писал ръкописно Слобода на Македония. Значи, допускам, че това знаме войводата го е носил, когато е бил в Македония около 1907 година, когато е имал и много македонски четници в неговата чета. Той е бил прилепски войвода по едно време.
Да, той беше район воевода на Прилеп во таа година. Да, да. И имало е сблъсъци с чети на хора като Бабунски, Глигор Соколович, в общи линии. Та допускам, че някой от неговите македонски четници го е написал това. Сигурно. Защото си е на местния диалект Слобода. Да, вместо Свобода. Да. И ето тук също. Тук е интересно. Свобода или смърт. Да. Та това е знамето на Таню, запазено и до ден днешен. Всъщност има негов родственик, който живее тук в Хасково. Той пази най-големият архив с документи, снимки, писма, като частен архив. Тук вече, няколко години по-късно, Таню Николов е командир на една чета в източна Сърбия по време на Първата световна война. Кај сигурно кај Морава реката. По Моравия, точно така. Там, където е имало сръбски чети, той е имал контрачета, воювал е с сръбската власт. Сега това, което се знае, и пак можем да сме честни, не е бил от най-милите и любезни хора към сърбите. Да. И отново не го оправдавам, това е контекстът на времето, в което той е живял, в което е бил активен. Само 10 години по-рано на Ножот, точно благодарение на сръбско предателство, османската армия убива и те се убиват сами с бомби, но тези момчета. Така че той не е бил от хората, които прощават по-християнски. Трябва да си признаем това. Да. Ето го отново, по това време на лов за зайци, пак Първата световна война. Била интересна личност. Аз мисля, за историята трябва да се говори както е било всичко. Не бива да се прикрива нищо. Да. Таню Николов е направил добри работи е правил, не толкова добри работи. Ето това вече е интересна снимка. Това е след Първата световна война, когато Беломорска Тракия е дадена на Гърция. Да. И тогава интересен феномен. Тогава българи и турци в Беломорска Тракия създават нова организация. Точно както Тодор Александров създава вътрешна македонска революционна организация. Или да кажем възстановява старата организация с ново име, но ето тук е един клон от тази стара организация. Тракийският клон се възстановява също с името Вътрешна тракийска революционна организация. И на тази снимка виждаме Таню вече на 50 години, 52-3 години може би. Брадата му вече е побеляла, но същият смел изглед и с двама местни турски лидери. Фуат Бей от ляво и Хикмет Бей от дясно. Двама местни турски лидери и така смесени българо-турски чети, които воюват срещу гръцката войска в този район. Защото българите в този район са подложени на това, на което и в Егейска Македония забрана да говорят език, затваряне на училища, убиване на всички по-будни, по-активни местни дейци, прогонване. Много тракийски българи са пратени по островите на заточение. Защото са подозирани, че са ятаци на комитите. Между другото, думата комити не е само за македонците, нашите също са наречени комити. Въобще термина. Така че, където имало комити, гръцката власт праща населението. Поне тези, които са заподозрени по островите, много от тях умират там и така нататък. И всъщност тази организация... Дали се бореше Николов на Македонски фронт на Първата светска война или в друго место беше той? Само в Поморавието, в източна Сърбия. Само там беше той. Само там, добре. Тази организация съществува до 1924 година. 5 години. Защото се случва следното нещо. След Първата световна война Гърция получава от великите сили с Версайската система от мирни договори, получава не само Беломорска Тракия, но и цяла източна Тракия, която днес е в Турция.
Да. и Западна Мала Азия. Градове като Измир, Константинопол. Турция става много малка държава. Кюрдистан е планирано да съществува като отделна държава, както и голяма Армения. Да. Всъщност Ататюрк прави преврат, сваля султана, обявява република и отказва да изпълнява тези договори. Той твърди, че новата република не е обвързана с договорите на Османската империя. Гърция обявява война на Турция, но когато Гърция е с Антантата, с Франция, Англия, е по-лесно да бие, но един на един Гърция губи войната и около 1 милион гръцки бежанци от Мала Азия идват в Тракия и в Македония. Гръцката власт търси място, земя, домове за тези хора. Най-лесното е да прогони тези местни жители, които отказват да се нарекат гърци. И в Тракия почти всички българи се изселват в България. Преди да се случи това в Западна Тракия, българите бяха мнозинство или немаше чисто мнозинство между българи и гърци преди да се случи това? Нямаше чисто мнозинство. Освен това имаше и много турци. И всъщност би имало мнозинство, ако гледаме етнически принцип или езиков принцип. Ако гледаме, например, българите мюсюлмани, помаците, както в Македония има торбеши, ако гледаме българите мюсюлмани като българи. Да, ама в Османската империя не се ръчува така. Да, те са възприемани просто като мюсюлмани. И затова, ако гледаме по езика, който говорят, защото те са така, едното село са християни, съседното село са мюсюлмани. Езикът е един. Дори има села, които са смесени, християни, мюсюлмани, българи и говорят един и същи диалект. Например, селото на татко ми е такова село. Това е разделено на две. Но българите християни имат ясна етническа идентичност, защото това е нашият начин на мислене от векове. А в Османската империя, щом си мюсюлманин, ти си част от, те го наричат умма, от тази голяма религиозна общност. И затова, ако гледаме по език, българите може би са били мнозинство. Ако гледаме по вероизповедание, българите християни, не може да се каже. Просто е било много умешано там. Идентична е ситуацията и в Одринска Тракия, където също има много българи, но има и много гърци, и много турци, и пак не може да има един етнически елемент, който доминира. Турците доминират в Одринско само след като прочистват тази част от българско население. Малце сега да дойме до денешно време. Што е ситуацијата демографски во Българска Тракија денеска? Знам дека повеќето од не знам дали се повеќето, ама имат овие турски малцинства во Бугарија, имат голем број од нив во северо-источна Българија, кон Добруджа таму. Знам дека имат и може еден област или два во Тракија, кај што имат и голем број на турци. Што е демографијата денеска во 21 век во Тракија? В Тракија доминира българското население. И то българското християнско население, доколкото все пак има и българи мюсюлмани. Сега това е много интересно, че когато вече живеем в светска държава, религията няма такова голямо значение и много българи мюсюлмани все повече акцентират на своята езикова принадлежност. Тоест на българското, а не на религиозното, което е мюсюлманско. Но българите християни са мнозинство и това не от вчера. Ти много правилно отбеляза всъщност за това, че има части с турско население, но още когато е съществувала източна Румелия в края на 19 век, когато има избори за областно събрание, там има много сложна изборна система, това е, така да се каже, локалният парламент. Има сложна изборна система, която гарантира места на всички
религиозни и етнически общности в събранието, за да е сигурно, че всички са представени, че няма някой изключен. Но това събрание от 51 души. А има 36 избираеми места. 15 са по право на хора от различни общности, а 36 са избираеми. Когато става, това са мажоритарни избори на район. И в един район се избира един представител. Когато се правят изборите за областно събрание, от тези 36, 35, не, от тези 36, 31 са българи. И 5 са не българи. Турци, мисля на едно място, има един грък. Така че в Северна Тракия винаги са доминирали българите. Но, когато идва Балканската война, за да може българската армия да слезе до Бялото море, където имаме българско население, дори да не е абсолютно мнозинство, но има българско население и то е не малко, примерно 30%, 40%, някъде там, без да броим мюсюлманите. За да стигне българската армия и българската държава до Беломорието, трябва да прекоси Родопите. Планина, която е част от голямата географска Тракия и разделя Северна Тракия от Беломорска Тракия. А Родопите, източните Родопи, имат компактно турско население. Това са райони, това е всъщност днешната Кърджалийска област. Така се нарича. Град Кърджали в източните Родопи. И в източните Родопи, може би, населението е около 80% може би турци. В този област. Да. И 20% българи, като българите мюсюлмани, според това дали повече прихващат българското като език и като песни и като наследство, или мюсюлманското, обикновено се определят към едното от двете. Но българите там са малцинство. Това личи на изборите. Обикновено на избори, там най-много турци се избират. Имат някакви, да речем, етнически тензии днеска между българи и турци в този регион или се живеят мирно, како да речем? Живеят мирно. Наистина можем да говорим за много добро ниво на съжителство. Мисля, че едно от важните неща, които се случиха в България по времето на прехода от комунизъм към демокрация, е, че успяхме като общество да разрешим проблемите от миналото. И днес все повече хора живеят заедно. Ако някога е имало отделни махали в градовете, днес все повече градовете ни се смесват. И вече няма само български квартал или турски квартал. А все повече се смесваме и все повече живеем заедно. Аз имам сега, може би от една година, съседи турци. Купиха къщата до нас и сега строят нова къща. Една ограда ни дели. Това е нещо съвсем ново. В моя опит да имам съседи по довар, както се казва, по зид, турци. И това не е само тук при нас, навсякъде е така. Просто мисля че хората, турците мислят, че намират едно голямо предимство в това да живеят в България. България всъщност е светска държава и освен това има много светски, както се казва, вредности на македонски, ценности, така че не делим хората по това. В Европейският съюз сме и турците много лесно могат да пътуват в Европа, а нямат проблем да отидат до Турция, където имат роднини. Не си спомням кой турчин го каза, турчин от България, но той каза, че той в България има повече права, отколкото в Турция би имал. Разбира се, тук говори за индивидуални човешки права. И нямат някакви... Опитвам защо, сигурно знаеш, в Македония има тензия между македонскиот народ и албанскиот народ, имат претензии от албанската страна, може за иридентизъм. Нещо тако постоят со турското малцинство или од државата, може не малцинството турско во Българија, ама од државата Турција, дали има некаков притисок кон Българија да и користат тие турски малцинства за некаков
иридентизам или таква работа? Дали има нещо такво во 21 век? Аз не го наблюдавам. Мога да кажа, че се случва нещо различно, но то не е тенденция към иридентизъм. То по-скоро е тенденция за национализъм. Турският президент Ердоган в една своя реч каза, че част от душата на Турция е и той изброи няколко локации, които са извън Турция. Не само България. Мисля, че стигаше дори до Босна. Тоест, това е, да го наречем нещо като общност на духа. Турското историческо културно наследство и, разбира се, турските етнически общности на различни места. В Гърция, в България има, в Македония има макар и малко, а в Босна има преди всичко културно влияние. Наследство. Той го използва по този начин. Някои българи малко се възмутиха. Но за мен това е по-скоро политическо говорене за вътрешна употреба в самата Турция. Тук, на Балканите, може би, така поне са моите наблюдения, просветените, образовани турци, а тук турците са образовани и това е добре, защото имаме масова система за образование. Тук турците по-скоро се идентифицират с Турция като държава, от която произхожда тяхната етническа група, тяхната народност. Което не означава, че биха желали непременно да бъдат граждани на тази държава. Това е разликата. И разбира се, както аз като българин се радвам, когато някой българин от Украйна каже, ние сме един народ, аз напълно разбирам чувството да бъдат един народ, турците от България и турците от Гърция, например, и турците от Турция. Те имат една народност, но сме различни държави. Така че, мисля, трябва да мериме, тук му казваме да се мери с един аршин, да нямаме двойни стандарти. Към момента не съм видял турчин, с който аз разговарям, да иска отцепване от България. Добро. Това беше прашањето дали има такво движење меѓу турците, ама изгледа нема таква работа, кој што имат во Македонија со албанскиот народ. Ѓорги, мислам дека дојдовме до крај тие са сите мои прашања. Дали има нешто друго што мислиш дека е важно да се дискутира, нешто да додајме на крајов на ова дискусија? Ти може би забелязваш, аз съм малко речовит и много говоря. Мене ми е по-скоро, мисля си, да не уморя теб и гледачите ни. Така че можем да спрем до тук. Истината е, че бих искал, за мен е радост, както в Коридор 8, така и сега с теб да разговарям, защото вярвам, че наистина ни трябва повече да споделяме, повече да разговаряме и за мен е голяма радост това да се случва. Между другото, има нещо, което лично за мен наистина е важно някой ден и в Македония да го знаят повече хора. За двама от най-добрите приятели на Гоце Делчев. Доколкото все пак Гоце Делчев е македонски национален герой. Той е и български национален герой, защото такава е нашата история, така ние четем историята и това, което ние сме намерили. Но като бягам от това, че не искам да негирам македонската идентичност, но бих искал да кажа нещо друго, което наистина може да ни събира, ако говорим за обща история. И това е, че едни от най-добрите приятели на Гоце Делчев са българи от Тракия. И те заслужават да бъдат представени и те заслужават в македонското общество да се знае и да бъдат тачени. Това са поетът Пейо Яворов и анархистът Михаил Герджиков, за когото споменах. Яворов е написал първата биография на Гоце Делчев през 1904 година. Яворов е правил стенографски записки от своите пътувания с Гоце Делчев и с Македония. И те са издадени. Това е дневникът на Яворов. Много интересен дневник. Яворов е автор на една много прочута песен, която в България всички ние много обичаме и тя се нарича Мера според мера. Това е цикъл от поеми, хайдушки песни. Те са посветени на Гоце Делчев. Когато
когато Яворов пише тая книжка, аз тук имам едно ново издание, нямам оригиналното, но когато Яворов пише тази книжка, тази малка тънка книжка, посветена на Гоце Делчев, тази книжка става, както е модерно сега да се казва, бестселър в България. Да. Причината толкова много българи, значи по мои сметки, повече от 10 години въоръжена борба в Македония, толкова много българи да идват като доброволци в Македония, в много чети и да умират, в голяма степен е тази книжка.